Дай му начален старт. Айде, тате, ела тук. Ела. Айде, ела. Ела, тате. Браво! Айде при мами. По-далеч, мами. И ти си на 3 крачки. Оп, оп, оп. Той очаква да го хване, ще се отпуска. Него остави, виж как си броди сам. Пусни го. Така. Поговорката беше просто да ги номира. Нещата се променят, Лойд. Трябва да си по-внимателен. Казваш ми, Коте? да си върши работата. Браво! Ако още един от тези експерименти... Браво, момченцето. Идва, идва. Уит! Нищо му няма, виж как си дъвче човека и се смее. Браво, коте. Да. Ще го бива в пад.